Вие сте с Бинар Следобед, аз съм Доротея Николова и днес ще си говорим за българското семейство. Ще се отвлечем малко от лятното настроение, за да си поговорим за това каква е ролята на жената в българското семейство, какво трябва да направи държавата, за да се подобрят нещата в тази посока. Специален гост е доктор Султанка Петрова, председател на Националното женско движение на ВМРО. Здравейте! Здравейте! Благодаря ви за поканата и се радвам, че ще бъда ваш гост в днешното предаване. Не знам дали правилно назовах организацията, която оглавявате всъщност. Национална женска организация на ВМРО. Да. Добре, а вие сте се захванали да така подбуждате законодателя и правителствата на България да направят някои промени в това, което се случва в нашата страна във връзка с българското семейство. Какво ви кара да мислите, че има нещо, което не е вред първо? Ами, много неща не са така, както трябва да бъдат в една нормална държава и анализите, които направиха, ни дават мотив и основание да бъдем много взискателни към нашето правителство по отношение на майката, детето, семейството и възрастните хора. Какви анализи? Ами, направихме проучване, което показва, че в днешната ситуация младите хора живеят изключително трудно. Те се обезкуражени, демотивирани, трудно набират работа, много по-трудно имат желание да създават семейство. А едно европейско проучване, което е направено в края на миналия месец, показва, че около 55% от мъжете, които са над 35 години, просто нямат желание да създават семейство и да имат деца, което е доста тревожно при положение, че в край на крещата бъдещето на всяка една държава, това са децата. И когато има щастливи майки, ще има щастливи деца. А когато има щастливи деца, ще имаме една прекрасна България. Добре, казвате, че в Европа 55% от мъжете не искат да създават деца, така ли? Правилно ли разбрах? Да, точно така. Мъжете, които са над 35 години. Това положение е също и в България. Когато направихме проучване, ние установихме, че едно към едно нещата и в България са същите. За жалост, може би тежката икономическа и финансова криза, социалната криза, която в момента е над нашата страна, същевременно с това стреса, агресията и всички тези проблеми, които са натрупали в младите хора, ги демотивира и те са абсолютно беззащитни в една такава ситуация и отказват да създават семейства. А какво е положението при жените? Те искат ли? За съжаление и при жените се наблюдава нещо ново и това е, че все повече момичета отлагат времето за раждане на първото си дете. Ако преди години това се е случило около 25 години, сега това се случва около 30 години, което пък от само себе си създава един друг проблем, че колкото повече напредва възрастта на едно момиче, то по-трудно може да стане майка. Което значи, че тук вече се пораждат и така наречени репродуктивни проблеми. Добре, какво трябва да направи държавата все пак, за да бъде малко по-кратки и изчерпателни? Какво смятате вие като председател на женска организация, че трябва да направи държавата? Първото, което трябва да направи държавата, е да се създаде министерство за майката, детето, семейството и възрастните хора. Да бъдат събрани абсолютно всички дирекции, отдели, които се грижат за майката, детето и семейството. И наистина българското семейство трябва да стане приоритет на всяко едно правителство. За да има бъдеще България, ние трябва да изградим едно министерство, в което наистина проблемите, които стоят пред България и пред младите хора, които трябва да създават семейства, да ги решаваме, като ги подкрепяме и им помагаме в трудните за тях моменти. Добре, но това е европейски проблем. Щом Европа не може да се справи с тези неща, пък вие в предварителния разговор ми казахте, че има държави, в които има такива министерства. Ами да, долу-горе в България и Румъния само няма такива министерства. Иначе в всички други държави има такива министерства, още повече, че в тези държави също така има и закон, който регламентира семейната политика. За жалост, в България няма закон, който да регламентира семейната политика, а се
се ползва закона за социално подпомагане. Това са съвсем различни неща. Ако една държава мисли за своя народ и за своето бъдеще, тя трябва да акцентира върху това какво семейство трябва да има и как трябва да възпитаваме и отглеждаме бъдещото поколение на България. Добре, благодаря ви за този разговор, за стереотипите в България между мъжете и жените. Ми е много любопитно да си поговорим. Знам, че вие сте компетентна по тази тема, но следващия път, когато ни гостувате. Благодаря. Благодаря ви много за поканата. Беше ми приятно.